Легенда разказва, че на път за Рилския манастир част от ослепените Самуилови войници заради суровата зима останали в разложкото село Добърско. В него те намират лековита вода, която успокоява болката в очите им. В селото и днес показват аязмо, свързано с легендата, което се намира до местния средновековен храм Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат. Предполага се, че подслонилите се в селото Самуилови войни полагат основите и на известната Добърска школа за слепи певци.